Здравейте! Сега днес, по принцип казах, че ще направя загривни, но не се знаеше официално и ми хрумна по-добра идея. Здравейте! Ами сега ще изглеждаме просто супер! Така. Сега ще ви трябва за този уход. Ето това. Спирала на... Каквото и да оставим. Парфюмна! Ето я девечката, ето тук. Това и е това тук. Саха, не да пхат. Чаха вил. Такова мъгано. Не напред се сложиме на спирала. Да хубавочна линия. Один момент само. Е така, очна линия. Уи, уи, уи. Уи, уи, уи. Уи, уи. Очна линия, бе. Уи, уи, уи. Дахнах си в окото. Нищо, това е по-лесно. Как се получава? Ама сега не ме виждате. После на по-добра се ви тренах, ще ме видите. Хубаво да отворите да ни стече. Сега взимате червило. И мазите. Опа, малко излезнаха и тук. Как по-модерно. Как са вихи. Модерно така. Сега слагате ето този. И така. Маш. Е така, маш. Маш. Baby's don't like fast. Маш. Така. След като свършите с майнето. Как аз така му викам, бе, бате? Аз така, бе. Как бе, да. Последният штрих е да си сложите парфюмът за Кайла, как се казва, бе. И по косата не забравяйте да пръскате. И по гусата. И е тука. Зако, че не можете да усетите как смърди тука на парфюм Magic. Така. Ще комбинирам този лок с друг. Така просто. Здравейте! Както знаете, почваме вече училище. Днес е 16 септември, утре ще стане 17 септември. Първи учебен ден, се надявам при вас да е минал супер, при мен мина супер. Аз понеже съм в хореографска паралелка и откривах, беше супер. Така. Ето сега какво трябва за училището. Такива аз съм си взела ето такивка, къде не се чупат прегаваемите. Транспортия и линия. И така и ето. Тефтер съм си взела, ето така си записвам аз.
Взела съм си тетрадка по етаз, ще кажа по математика, я брейки. Има много учебници, сега са ми нови. Да. 2 молива. Единия е ХБ, то е ХБ, той е 2Б. Да. Най-важното химикалки. Програма, ама в момента съм подпряла на нея. Гумичка. Това е много хубава гумичка. Само да спомена. Много просто, много тетрадки. Колко съм смотаничка, аз милата тя. Трябва най-важното за училището. Раницата. Ето бе, раница бе. Това беше за днес. Надявам се клипа да ви е харесал. Тук малко се изложих, но просто абонирайте за мен, харесайте ме, коментари. Второ, друго, трето, пето, бъркав си. One of my. Има значение. Чао! До скоро!